Когато ние трябваше да си стоим вкъщи, те бяха навън, без страх от пандемията. Това са те, другите герои, служителите на реда. Дори да съм пил, бе, дори да съм пил, ще отида, ще си излежа или каквото иде. Е, тук, първо белезница, слагам белезница. Винаги има риск от зараза и няма място за страх. Тук някой трябва да свърши и тази работа. Всеки ден и всяка нощ екипите на специализираните полицейски сили в София следят за реда и спокойствието в големия град. И по време на извънредното положение те са навън. Продължихме да се грижим за опазване на обществения ред, осъществявахме контролно-пропускателни пунктове на входовете на столицата, оказахме съдействие на гражданите, когато имаше нужда помагахме, посещавахме болниците, в които бяха установени такива заразени и по никакъв начин нито ни е било притеснено, нито нищо. Оказахме пълно съдействие с цел да бъдем максимално полезни. Спазвайки необходимите мерки за безопасност, ние продължахме да извършваме и да изпълняваме служебните си задължения, както преди да бъде обявено извънредното положение. Стараеме се да бъдем защитени, ние, както и нашите семейства, защото работата на улицата ни среща с много и най-различни хора всеки ден. Изкарахме едно нощно дежурство с екип 228. За вечерта е първото дерби след пандемията и то с фенове на стадиона тук в София, макар и на 30% от капацитета на стадиона и през две седалки. Точно нашата задача е да не опуснем, че с провокациите да се наруши обществения ред и да се започне да хвърлят предмети, да чупат стадиона, да хвърлят седалки, което се случва и по нас това са хвърляли. След края на футболната среща екипът разделя фенове на гостуващия тим, за да не се стига до вътрешни провокации и ескортира до края на града автобуса на гостуващия отбор. Не се стига до сблъсъци. Вечерната смяна продължава, нощта е дълга, достатъчно дълга, за да си задава всеки въпросът за страха от коронавируса. Може да се каже, че имало някаква така мисъл, но благодарение на предпазните средства, които бяха осигурени, маски, ръкавици и дезинфектанти, както за служебната техника, така и за лична дезинфекция, не се стигна до заразяване на нито един колега. Притеснявали сме се, защото ние сме постоянно сред хората, служили сме на КПП-та, в болниците, в всякакви точки, където има реална възможност да присъстват лица, носители на вируса. След това се прибираме вкъщи при семействата си. Емоциите бяха смесени в началото. Човек се пита дали пък няма да стане нещо. Опасявахме се, избягвахме да ходим при нашите родители.
Това са открили колегите. Наркотично вещество. По думи на присъстващите, ще изчакам огледната група да направи тест и се установи от какъв вид е. След което започваме проверка на лицата. Колегите са ги установили с документи за самоличност. След което всеки ден ще бъде извършен лично обиск и проверен щателно за наличие на други наркотични вещества в тях. Това тук е импровизирано. Клубче са си направили. Може да погледнете. На адреса са задържани 19 лица, сред които и 8 непълнолетни момичета. Се направи оглед, се направи полеви наркотест да се установи веществото, от кой тип наркотик е, след което започваме етапно да ги извозваме до Пето районно за изясняване на произхода и вече от тук натам колегите продължават работа. Екипът продължава с обиколка на нощна София. Минавало ли ви е през ума да се откажете, да напуснете работа? Във връзка с извънредното положение, в никакъв случай. Нашата работа е такава, че обикновено се намираме на такива места и в такава обстановка, където, така да се каже, нормалните граждани, гражданите с други професии не биха искали да попадат. Не, никога не ми е минало. Обичам си работата и си я върша с удоволствие. Никога не съм мислил да се отказвам. Обичам си работата, харесвам си професията. Надявам се да работим още дълго време. Една от разликите с дежурствата по време на карантината е била, че из нощните обиколки на града не са се срещали пияни шофьори, за разлика от сега. Ще отворите ли? Да, пълно ли? С пари. Долу до горе са пълно с пари. Не ме разбирате правилно, нали? Пълно с пари. Айде, тук сте ме... Айде да видим. Аз опитвам да се прибера до вкъщи и някакви хора се опитват да ме заключат. Да, франците е пълно с белязани пари, които са свързани с корупционна дейност. Добре, бе, какво има да ви такова? Попроверете. Не, не искам. За да го проверите, какво трябва да дойде? Дознател. Чакам. Защо да дойде дознател? Защо? Може сами да го направите. Нищо няма вътре. Миризливите ми чорапи. Какво правите, подяволите? Да. Ще запазете добрия тон, както виждате. Говорим учтиво. Не си викаме. Нищо има. Тренирал съм. Имам вътре миризливи гащи. Добре, няма да ги отворя. Не. Поемате въздух, откарвате, без да прекъсвате 6-7... Устните преди това. Абе, това е ваш проблем. Само искам да направим пробата, като хората да станем. Водачът даде положителна проба. Дрегера отчете 2,24 промила издишан въздух, така че ще бъде задържан във второ районно. Преди това в окръжна болница желая да даде кръв, тъй като не е съгласен с показанията на дрегера, след което ще бъде образувано досъдебно производство, тъй като вече управление на моторно превозно средство над 1,2 промила е криминално деяние. И това нощно дежурство приключи. Резултатът – 20 задържани, сред които и пиян шофьор, намерени наркотици и дерби без пострадали и материални щети. И тази вечер градът спи спокойно, благодарение на тях, другите герои на първа линия. Какво е за вас екипа, с който работите? Ими екипа, това са колегите, партньорите, приятелите, с които работим заедно, помагаме си и се надяваме всички да се приберем живи и здрави при семейството си. Екипа е едно голямо семейство, второто семейство.
Свикнали сме с тези хора, живееме с тях, споделяме проблеми, работа. На 28 отвори, което.